мъдростта къде ще се намери? И къде е мястото на разума? Човекът не познава цената й. И тя не се намира в земята на живите. Тишината на живота и тишината на смъртта. Бездната казва: не е в мене. И морето казва: не е в мене. Не може да се придобие с злато и сребро не може да се претегли в размяна за нея. Не може да се оцени с офирско злато, с скъпоценен оникс и с сафир. И тъй, откъде идва мъдростта и къде е мястото на разума? Понеже скрито от очите на всичките живи и укрито от въздушните птици. Гибелта и смъртта казват: с ушите си чухме за нея. Бог разбира пътя й и той знае мястото й. Понеже той оглежда до земните краища и вижда под цялото небе, за да претегля тежестта на ветровете и да измерва водите с мяра. Когато направи закон за дъжда и път за светкавицата на гърма, тогава той я видя и я изяви, утвърди я и я изследва и каза на човека: ето, страх от Господа е, това е мъдрост и отдалечаван от злото, това е разум. Тогава боящите се от Господа говореха един на друг. И Господ внимаваше и слушаше и написа се възпоменателна книга пред Него за онези, които се бояха от Господа и които мислеха за името Му. Те ще бъдат Мои, казва Господ на силите. Избрана скъпоценност в деня, който аз определям, и ще бъда благосклонен към тях. Както е благосклонен човек към сина си, който му работи. Тогава отново ще направите разлика между праведен и нечестив, между онзи, който служи на Бога и онзи, който не му служи. Святи Отче, призоваваме името Ти тази сутрин. Облечени с правдата на Господ Исус Христос, за да влеземе в Твоето присъствие по новия живия път, чрез Неговата кръв, да влеземе в пресвятото място в небесата, за да можем да чуеме Словото, което Ти си приготвил за нас. Слово за всяко едно сърце. Слово, което Ти, Святи Отче, даваш съвършено за всеки един от нас, защото всеки съвършен дар и всяко добро даване е от Тебе, от Отца на светлините. Моля Те, дай ни Христовата благодат, изпълнени със Святия Дух. И нека думите Ти да бъдат като елей, който ни помазва. В името на Господ Исус Христос, моля и прося това. Амин. Слави нашия Господ, да се поклониме с смирени сърца и с радостни такива. Нека да му дадем. Thank you.
ще ви помоля сърдечно се изправяме, за да чуем Божието Слово. Но почитайте в сърцата си Христос като Господ, като бъдете винаги готови да отговаряте на скромност и страхопочитание. На всеки, който ви пита за вашата надежда, имайте чиста съвест, така че във всичко, в което ви одумват, да се посрамят онези, които клеветят добрият ви в Христа живот. Милостиви Отче, опитал си ме, ти знаеш и сядането и ставането ми на всеки един от нас. Знаеш думата още преди да е на езика ми. Ти я знаеш цяло. Твоята ръка е върху нас. Това знание е пречудно за нас. Така е написал Псалмопевец в 139 псалма. Няма къде да се скрие от Твоя дух. Няма къде да избягам. А и не искам, Святия Отче, защото Ти си ми дал благодат на всеки един от нас, който ние се радваме. Благодат на общение с Тебе. Защото това беше Твоят купнеш още от Едемската градина. Да бъдем заедно с брати и сестри, да Ти се покланяме в един дух, с едно сърце, с една вяра. Знайки, че имаме достъп до престола на живота. Знайки, че Ти знаеш всичките ни дни, още преди да сме се родили. Затова се молим и днес, да ни дадеш вътре сърца, да знаем да броим дните и да свързваме винаги справедливия Ти гняв с дължимия към Тебе страх. Ти знаеш състоянието на всеки един от нас. Ти знаеш през какво преминава всяко на сърце. Ти даваш безценни уроци, Святи Отче. Защото искаш от нас да приличаме все повече на Христос. Ти даде един безценен урок преди 6 дена на църквата си. Урок, който няма как да пропусне. И който иска внимателно да изследва сърцето си, да изследва съвестта си пред Тебе. Ти ще приготвиш да водата дава. Така направи и с моето сърце, така ще направи с всеки ден. И днес, когато сме събрани, за да се поклоним, като този Бог, който няма начало и край, като този Бог, който обитава в непристъпна светлина, като този Бог, който благоволи да ни се открие чрез делото на Господ Исус Христос, разпнатия Бог, не този Бог, който можеше да слезе от кръста, а този Бог, който остана там, за да ни покаже ние как трябва да живеем и ние как трябва да гледаме на света. Разпнатия Бог, разпнатия помазан, който възкръсна по Твоята воля и милост за нашето оправдание, за да живеем благочестиво между човеците, като изявяваме пътя на живота, чрез нашия живот, който Ти ни даваш и който е скрит в ръката. И днес се покланяме на Твоята милост, защото поради нея ние не сме се затрили. И днес се покланяме и молиме да дадеш утеха, защото Ти си Бог на пълната утеха. Да дадеш, Господи, искрено покаяние, искрено осъзнаване, да разбереме какво се случи. Да извлечеме максимум от този урок, който Ти ни дава.
от тази смърт. От това убийство, което се случи. Господи, днес те се покаяваме. И всеки ден те се покаяваме. С думите, които Господ Исус Христос научи апостолите да се молят. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш е същи, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме наши длъжници. И ни не вреждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Заповядайте. На сърце ми да изпеем една песен, която е събирателен образ на всичко, което е важно за нас. И да даде Бог своята благодат. Да поразмишляваме заедно върху Словото, върху въпросите, които Той ни задава. Дръжме все при кръста Своя. Песен 407. Чети. Друга песен 412.
спаси Христос като Господ. Дали сме готови? Дали сме готови, брати и сестри, да бъдем ученици на Господ Исус Христос? Апостол Лука записва: ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека носи кръста си всеки ден и нека да ме следва. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби, а който изгуби живота си заради мене, той ще го спаси. Понеже каква полза за човек, ако спечели целият свят, а изгуби или ощети себе си? Защото ако се срамува някой от мене и от думите ми, той човешкият син ще се срамува от него, когато дойде в своята слава и в славата на Отца и на святите ангели. Когато четох този текст, аз не разбирах и не знаех и не предполагах през какво ще ме преведе Господ. Господ искаше чрез огнено изпитня да види дали наистина съм готов. Дали наистина съм готов да се изправя реално, очи в очи със смъртта, на мой близък човек, със страданието на друг близък човек, с безумието на това, което видяха очите ми, като човек, който пръв пристигна от групата, която пътуваше на мястото на катастрофата. Единственото, което правихме докато пътувам към мястото, без да знам къде отивам, без да знам какво ще видя, само чувайки по радиостанцията от полицая, докато чакахме билетите си за крушумските водопади. По случайност имаше и линейка там. Но това беше втората или третата линейка. Но аз чувам по радиостанцията, понеже бях един от последните, всъщност бяхме последни. След нас беше колата на брат Тошко. И само чувам, има страшна катастрофа по пътя към Александрово. Нито го знам какво е това Александрово, нито го знам къде е. И тръгваме аз и моя дом. Съпругата ми, малкото ми детенце. Ние не знаем какво ще видим. И само се молиме: Господи, ти знаеш всичко. Това, което видяха очите ми, трудно се описва. Обикновено го гледаме по репортажите. Две коли в челен сблъсък, абсолютно деформирани, снаха ми откарана с първата линейка, тъй като тя била най-пострадала, зет ми лежи целия в кръв главата му, разни хора му дават вода. От този миг на сетне разбрах, че живота ми няма да е същият. И си казах: Господи, в каква война участваме? На какво сме свидетели, Господи? Какво е това безумие? Няма да ни стигне времето да ви разказвам следващите 72 часа. Като бяхме тръгнали само за един ден.
полиция, разпити, дознание, безумно здравеопазване, бърза помощ, която не помага. Цялата реалност се ствари срещу моят и на моят дом християнски живот. Както обичам да казвам аз, реалният християнски живот. Не мистичното християнство, братя и сестри. Да, наистина, в нашата вяра има една твърда увереност. Но сега тепърва предстояха битки, които Господ ни беше поставил в тях. Ние бяхме в окото на бурята. Словото казва, ако една част страда, то всички части страдат. Ако една част се слави, то всички се радват и славят нея. Искам да благодаря на всички тези, които намериха сили да се обадят и да се поставят на нашето място, без да разбират и без да знаят и без да виждат с очите си това, което ние виждахме. Благодаря и на тези, които не се обадиха и не намериха куража. В крайна сметка, всеки с действието или бездействието си показва позиция. Но Словото казва, ако един страда, всички страдат. Ако сме части на едно тяло. Един чудесен урок. Колко обичаме да страдаме? Дали страдаме колкото нашия Бог разпнатия? Дали ще вкусиме смисълът на Божието страдание, за това, че Той ни остави модела на живот? Как взимаме решенията си в нашето безумно забързано време? Започнаха въпросите в сърцето ми. Мислите ми прескачаха напред-назад. Вечерта не можех да спа, но това са древни подробности. Всъщност това беше един период на абсолютно будуване. Казах си, Господи, какъв е този урок? Защо, Господи? Защо допусна това? Не можеше ли маги да се случи това, което ти знаеш, че пръста е пръст и всеки ще се върне там? Не можеше ли да се случи, докато бяхме в пещерата, пред очите на всички? Да няма въпроси. Не можеше ли, Господи, примерно да посетиме само един обект, да не бързаме за никъде? Църквата днес много бърза. Тя не спира, за да чуе тишината на живота и тишината на смъртта. Словото казва, влез във вътрешната си стаечка, за да чуеш какво Господ има да ти каже. Първата нощ, когато трябваше да отидем в 12 часа през нощта в един хотел, милостив Господ, че имаше такъв. Преди това, излизайки от болницата, ме питаха. Там беше и сестра Небесна и сестра Цвете. Имаше близки. Видях очи в очи шофьора другият. Всичките участници в това убийство. Знаете ли, трудно ми е да го кажа, но е факт. Имаме смърт. Имаме смърт, която някой трябва да поема отговорност. Следствените действия ще си кажат, но в мене имаше въпроси в моето сърце. Излизайки ме питаха какво става, след като само
Минути преди това ми казаха, че магия е починала. Това беше в 23:30. Аз казах, нямам думи, не мога да говоря. На повечето хора, които ми звъняха по телефона, единственият, на които промълвих тези думи, че магия почина, беше брат Благовест в 12 без 10. На всички останали казвах, не мога да говоря. Аз бях празен, брати и сестри. Нямах думи. Така беше при смъртта на майка, така беше при смъртта и на татко. Разбирах, че звукът на смъртта или тишината на смъртта изисква мълчание. Всичко това, което предстоеше, беше една битка. От тук нататък аз знаех, че маги вече е при Бога. Но мъката и въпросите и думите, които от тук нататък трябваше да излезат от сърцето ми, бяха думи, които Господ трябваше да ги моделира. Господи, казах си, защо? Защо го допусна? На шофьора отсреща му казах, ти разби едно младо семейство. Брат Тошко нямаше как да говоря с него, той беше в друга зала. Господ обаче е Господ на пълната утеха и Словото казва, дори в долината на мрачната сянка, ако ходя, твоят жезъл и твоята тояга ще ме пазят. Предстоеше най-трудното да се говори с майката на маги, сестра Ваня от Гърбаново. Много е трудно, брати и сестри, да говориш с майчино сърце, което погребва внезапно, по безумен начин, постигналата смърт детето й. Знаете ли колко е трудно? Най-трудно е, че в цялата тази ситуация, от всичките реакции, които наблюдавах, в които Господ ме беше поставил, от всичките неща, които се случваха пред очите, аз разбирах кой колко от нас, от хората около нас, са пораснали в духовно състояние. Кой как разбира своето състояние? Кой как разбира състоянието на църквата в последните дни? Кой как разбира и кой как живее вярата си в Господ Исус Христос? Аз знаех къде е маги. Защото много преди да посещавам каквито и да е курсове, Божието Слово ме вълнуваше с думите на апостол Павел, който казваше, за мен е да живее Христос, а смъртта е придобивка. За мен е много по-добре да отида при Христос, но за вас е по-добре аз да остана тук, за да се радвате. Няма разстояние. Няма място за съмнение. Къде отива душата на Божието чадо? Но за нас, тези, които оставаме, остават въпросите. Защо се случи това? И какви могат да бъдат думите, с които аз да бъда готов винаги, почитайки Господ Исус Христос в сърцето си, да разказвам на човеците за моята надежда със страхопочитание. Господ ми даде думите.
същото време се сблъсках с неща, които не можех да си ги обясня. Всеки един от нас ще присъства на количество погребения. Всеки един от нас ще се срещне лице в лице със смъртта или, както Божието Слово казва, раздялата. Всеки един от нас ще преживее скръбта по раздялата. Но много е важно утехата. Знаете ли, в целия този период със смирение, ви казвам, имаше един стих, който не ми даваше покой и който не знаех как така ще се случи и как така ще се изпълни в тези много тежки дни. Ще ви го прочета този стих. Радвайте се! Всякога в Господа, пак ще кажа, радвайте се. Впрочем, братя мои, радвайте се в Господа. Това записва апостол Павел. Казах, Господи, как да се радвам? Това беше първата нощ. Господ ме утеши. И си казах, Господи, ние нямаме право да скърбиме така, както скърби света. Не мога да не покажа съчувствие, но нямам право да скърбя така, както скърби света. Където пише по некролозите невъзвратима загуба и така нататък. Трябваше да се сблъскам лице в лице с това, в което няма как да повярва света, ако Бог не му открие. Трябваше да напишем некролог. Така е редно. Когато отидохме в агенцията, понеже бяхме аз и Руми и Габи. Така, всеки път, когато трябваше да се пише нещо или да се произнася нещо, Бог се заседаше на бюрото ми. Защото не може да преглътна наистина това, че няма да видя моята специална сестра Маги, с която имах много специални отношения. И така Господ даде да напишем: Бог прибра при себе си. Бог прибира. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, ако да умре, ще живее. Никой, който жив и вярва в мене, няма да умре навеки. Когато думите се свършиха, остава любовта в сърцата ни към Тебе, Майко. Напусна ни много обичах. По всичко това беше един лист хартия, а предстоеше една среща с мама Ваня и с всичките хора. Трябва да се зададем ние днес въпроса: от какво най-много имаме нужда? Имаме ли нужда от упрека, който зададе Мария и Марта на Господ Исус Христос? Господи, да беше ти тук, това нямаше да стане. Нямаше да умре Лазар. Господи, да беше ти тук, Маги нямаше да умре. Разбира се, няма как да не изпаднем в ситуацията на човеци, които трябва да проповядват или да кажат, или да се чувстват с нещо на човек, който претърпява
раздяла. Имам един проповедник, който е обичал да ходи по погребения. Защото след обичайните думи, изведнъж думите му свършвали. Няма какво да кажа. Бил потопен от скръпта и страданието и казвам, няма думи. Присъствал съм на такова погребение. Откъде, Господи, да дойдат думите на вечния живот и на отеката? Когато изпращахме тленните останки на Мария, Господ даде да се каже следните думи. Без знанието на отца ми, нито един косъм от главата ми няма да падне. Ние знаехме, тук на себе, когато Господ ми даде тези думи в сърцето, че нищо не е станало случайно. Разбира се, това не оправдава безумието на участниците в катастрофата. Това не оправдава безумието на хората, които взимат едно или друго решение. Но нито един косъм от главата ми няма да падне без знанието на отца. Това каза този, който каза, че е възкресението и живота. А 139-ти псалм казва, още преди да съм се родил, ти знаеш всичките ми дни. Най-хубавото от всичко това е, че сестра Магия при Господа в ефективно и пълноценно общение с Него. Но за нас останаха въпросите, кой е врагът? Пред кого сме изправени? Срещу кого трябва да се борим? Коя е тази мъдрост, която не ни достига, която не се намира в земята на живите? Която да ни дава път, виделина, която да ни смирява, която да ни води? Къде е тази мъдрост? Апостол Павел, когато отива да проповядва, казва, аз не исках да зная нещо друго, освен Исуса Христа и то на Его разпад. Църквата в последно време не обича словото за разпнатия Бог и словото на кръста. Как почитаме Господ Исус Христос? Сърцата си. Има две позиции. Апостол Павел казва в посланието си към Филипяните. Според усърдното ми очакване и надежда, че няма в нищо да се посрами, но както всякога, така и сега ще възвелича Христа в тялото си. С пълна дързост, било чрез живот, било чрез смърт. Защото за мен животът е Христос, а смъртта е придобивка. Е, мили брати и сестри, възвеличаваме ли Христос? С нашите решения, с нашите желания, там на Голготския кръст. Пак апостолът казва, защото мнозина, за които много пъти съм ви казвал и сега с плач ви казвам, живеят като врагове на Христовия кръст. Може би някой ще каже, аз съм християнин. Аз идвам от пастирско семейство. Аз съм толкова години християнин. За какво ми говориш? Апостол Павел записва пак и казва, всичко считам като загуба, заради това превъзходно нещо познаването на моя Бог. Защото казва, далеч от мене да се хваля,
с нещо друго, освен с кръста на Господ Исус Христос, чрез който за мен светът е разпнат и аз за света. Дали сме се разпнали за света, или твърде много сме в този свят и решенията, които ги взимаме, не ги взимаме за слава на Бога. Не знам, нека всеки един от нас да си отговори. Някой ще каже, братко, добре ги редиш думите, нас те трудно. Кажи ми, кой е врагът? Кой е този, който пречи на радостта ни в Господа, както казва апостол Павел? Кой е, който ни дава така да скърбиме? Апостола казва, не дейте да скърбите, както светът скърби. Кой е този, срещу когото трябва да се изправим? Задавах този въпрос на моите приятели от Бобов в петък. Казвам, кой е най-големият враг, знаете ли? Знаете ли, скъпи брати и сестри, кой е най-големият враг? И някой каза, Сатана. Викам, добре. Сатана се свърши работата в Едемската градина. Началникът, който ме въвеждаше при затворниците, го питам, как са затворниците? Казвам, променяте се. И той каза 1% и то казва не. Казва, пускаме ги и след броени месеци отново се връщат. С две думи промяна никаква. Казвам, добре, каква е причината? О, причините са много. И продължава и казва, но всъщност всеки един от нас си има нещо, казва в него, което казва го прави и странен. Защото казва сега през лятото всички затворници се държат странно. Казвам, може, той продължава, казва, може би обществото е така и нещата са такива около нас. Законите не са вред. Знаете ли кой е най-големият враг, брати и сестри? Най-големият враг на човека е самият човек. Им казах, знаете ли, няма нищо по-трудно от християнството. Някой ви каже, че християнството е лесно нещо, да знаете, че ви лъжи. Дълбоко. Искрено ви лъжи. Реалното е ежедневното християнство. Ходенето с Христос всеки ден. Всеки ден носи умирането на Христос в себе си, за да се изяви живота на Христос, това пише апостол Павел. Самият Господ Исус Христос казва, ако някой не нарани кръста си, ако някой иска да дойде след мен, не нарани кръста си и не се отрича всеки ден от себе си, не може да бъде мой ученик. Обичаме ли се твърде много? Харесваме ли се? Твърде много. Трябва да ви кажа, че аз нито се харесвам, нито се обичам, откакто Господ ми показа колко съм бил и продължавам да бъда отвратителен в старото си естество. Докато християнинът не се изправи лице в лице с собствения си враг, който е самия той, той ще върши безумие. Този враг ще го грабва радостта му. Този враг ще го кара да взима безумни решения. Никога няма да живее за славата на Бога. Втория възглас, който много ме притесняваше тези дни, освен радостта, беше бъдете святи, както съм и аз свят. Когато апостол Петър записва тези два призива, бъдете готови, като почитате Христос, като Господ в сърцата си. Но преди това записва, но както е свят този, който ви призовал, така бъдете свят и вие във всичките си постъпки. Във всичките си постъпки ли, брати и сестри, сме свят? Едва ли. Имаме ли желание да бъдем свят? Ние не само, че няма желание. Плътта силно желая противното на духа, но ние имаме призвание.
Имаме благодат и сила, която ни призовава да бъдем святи. Продължава апостол Петър и казва: и ако призовавате като отец този, който без лицеприятие съди според делото на всеки, то прекарвайте със страх времето на вашето престояване. Времето на нашето престояване е тук на земята. Времето на това да станем святи. И апостол Павел остава по-назад, като ни казва към какво сме призовани. Да бъдем готови, винаги да отговаряме, да се радваме, пак казвам да се радваме в Господа, да не би апостол Павел да го е казал сам, но в Стария Завет самите казва: вън от тебе няма добро за нас. И ето какво казва за светостта апостол Павел. Защото когато бяхте слуги на греха, не бяхте опоздавани от правдата. Какъв плод имахте тогава от тези неща, неща, за които сега се срамувате, защото краят им е смърт. Но сега, като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате за плод това, че отидете към святост, за която краят е вечен живот. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот, Христа Исуса, нашия Господ. В Стария Завет, когато Бог се откри на Израил, им каза: защото аз съм Йехова, вашия Бог, осветете се и бъдете святи, понеже аз съм свят. Кой как разбира светостта? Божието Слово е достатъчно ясно. Много са примерите за тази светост. Тези, които са Негови и имат Святия Дух в сърцето си, ще вървят от святост към святост, ще се изправят пред различни трудности. Иначе ще бъде това, което Словото казва: не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в Божието царство. Но Господи, ние в Твоето име извършихме толкова велики дела. Но аз ще кажа: махнете се от мене, всички, които вършите беззаконие, не ви познавам. Всичко, което е извън разпнатия Христос, мили братя, е беззаконие. Апостол Йоан казва: не любете света, нито което е на света, нито по желанието на очите, нито по ходта на пътя, нито тщеславието на живота. То не е от Отца ми. Това нещо Отец не обича. Църквата Христова в последните дни не обича словото за кръста. Църквата Христова в последните дни не обича страхопочитанието. Присъствието, всеприсъствието на Бога. Църквата Христова не обича да говори за святост. И за жалост това нещо го виждаме около нас. Имаме ли право да мълчиме? Имаме ли право да се затворим устата и да кажем: аз не видях, аз не чух? Господ Исус Христос, същия, който трябва да почитаме в сърцата си, като възкръснали цар на царете и Господ на господарите, който каза: аз съм Алфа и Омега. Аз съм първият и последният. Бях жив, бях мъртъв и оживях. В мене са ключовете на смъртта и на ада. Самия той казва: имам нещо против тебе за това, че търпиш жената Изабел. Търпението, брати и сестри, на беззаконието не е добродетел. Но преди всичко, да бъдем нетърпеливи към греха в нас. Към липсата на нашата святост в дома, в семейството, на работните места в църквата. Да бъдем нетърпими към това, че ние не растеме към святост и не изявяваме Христос. Дори в съчувствието си, дори в любовта си, имаме много да растеме. Дано този урок
който Бог допусна с милост всеки един от нас да го прочете. Моите приятели от затвора ги попитах, ако сега ми отворят вратите и избягате с пари, с лична карта, с паспорт, ще го направите ли? Можем ли да избягаме? На някои светнаха очите, на други не. Аз им казах, Божието Слово, което трае до века, казва, грехът ви ще ви настигне, рано или късно. Не можеш да избягаш от себе си, можеш да мигрираш в Австралия, в Щатите, в Нова Зеландия, грехът ти ще те настигне. От този всеприсъстващ Бог, който ти казва, покай се, защото съм назначил ден, в който ще съдя живите и мъртвите. Този същия Бог, който каза, че от думите си ще се оправдаеш и от думите си ще се осъдиш. И всеки един от нас ще отговаря за всяка празна дума, която излиза от устата му. Можем ли да избягаме от себе си? Господ не иска това. Господ иска ние да се изправим. Християнският живот е нов живот в старото естество. И затова каза Господ Исус Христос, който иска да бъде мой ученик. Нека се отрече от себе си. Господ да ни благослови. Святи Отче, благодаря ти за безкрайната милост. Да благоволиш да ни се откриеш. Да благоволиш да ни дадеш Христовият мир и благодат, която ни учи да се отричаме от нечестието в този свят. Благодаря ти, че ни подари и ни запечата със Святия Дух, за да живеем благочестиво между човеците, като изявяваме пътя на живота. Благодаря ти за братите и сестрите, че можем заедно да ти се покланим, заедно да те изповядваме, заедно като един да те хвалим и славим. В името на Господ Исус Христос, молим този това. Амин.
Тази вечер е малко по-особена. От 18 часа има християнски хор и оркестър в Торонто. Доколкото разбрах от информацията от брат Благовест, брати и сестри, професионални музиканти, който има на сърце да дойде да покани свои приятели. В сряда, мили брати и сестри, е молитвения час от 19 часа. В понеделник настоятелството 17 юли от 19 часа има заседание. И преди да се разделим, ще изпеем коя песен. Теда Боже мой. Знаете ли, много интересна песен е. Всъщност това е от старите евангелски химни, които са проповеди. И които всеки един от нас в определен момент от живота си ще се убеди сам. При Тебе, Боже мой. На тази песен ще мине дискуса за даренията, които са за делото на Господ Исус Христос в нашата църква.
любовта на Господ Исус Христос, тази благодат, която ни учи да се отричаме от всяко нечестие, спасителната благодат, която се яви на човеците, която ни се дава, за да живеем кротки благочестив живот. Любовта на Бог Отец, Господ Исус Христос, Божият мир, чийто никой не познава, но пази стража над сърцата и над мислите ни в Него. И водителството на Святия Дух, Христовия Дух, който свидетелства заедно с нашия Дух, че сме Божии чада, който ни смирява, който ни учи, който ни утешава, да бъде и да пребъде с всеки един от нас, с домовете ни, с дечиците ни, с близките ни, с църквата на това място и с църквата в България. Амин. Си вечният Отец, възкръсналият Цар, остави тази гроба над смъртта си, Господа. Ти отем освободени, ще носим светлина, и ето ти си стар. Няма да имам сили да се здрави с всички от вас, защото ми е трудно, но ви обичам.